На 24 февруари 2026 година гледате Часът на Пело Кръстев по най-българската телевизия, телевизия СКАТ. Днес се навършват 4 години от началото на войната в Украйна. 4 години, които промениха съдби, градове и цели поколения. Вместо статистика и анализи, ще ви срещнем днес с един глас от фронта, разказ от първо лице за живота между две тишини. Здравейте! Здравейте! Да се представите за нашите зрители по начин, по който може, по разбираеми причини. Ще запазим вашата самоличност, но историята, която ще разкажем, наистина е преживяна. Добре. Аз съм бесарабски българин, по бащинска линия. Майката ми е рускиня. Аз съм ветеран на бойни действия в Украйна, в пехота подразделение. Как започна всичко това, да разкажем наистина на нашите зрители за тези 4 години? Какво видяхте вие? Започна войната за мен когато съм бил в учебен център, рядом с граница на Беларус. Почна масовото бомбардиране. Започна да укриват момичета в мазето и след това отивали на позиции. Как се включихте вие? Откъде да пристигна? Да. Аз не пристигна в армията още в 21-та година. Аз съм контрактен войник. Кои бяхте вие преди войната и как се промени живота ви за тези 4 години? Аз бях ученик на коледж и след коледж веднага отивал в армията, защото исках да пристигнат в силите на Украйна, да помогна на нашите хора на Донбас. Помните ли първия ден на фронта? Какво почувствахте тогава? Някакви смешени чувства. Малко и страшно, малко и интересно, защото аз съм знах на какво идвам. След това? След това очаквали на колоните на руснаците, готовили сме позиции и различни нещата. Кое е най-трудното? Физическото натоварване или всичко това, което ви се случва, психологическото напрежение на фронта? Най-трудното това е моралното напрежение, защото си всичко време под обстрелите, под градове, снарядите, различна артилерия, твоите комрадите загинат и така. Как изглеждаше един ден за войник след 4 години на фронта? По принцип ти само правиш постова службата и сменяваш другите хора. И правиш обороната от руснацките нападнете. Имаше ли момент на страх? Не мога това да казват. Май това не страх, а някаква воинска романтика. Не ми това беше интересно. Как се разпределяха нещата? Как преминаваха всички тези действия? По принцип, нашият командир да говори какво да прави, само да правили приказите. Как войната промени вашето поколение? Аз мисля, че войната промени нашето поколение в най-хубавата страна, защото хората стават повече сплочени, по-силни, емоционално стойки, защото когато на твоята държава нападнат агресор, хората това я обединяват, защото има общин враг. Кое можем така да разкажем, за да усетят нашите зрители наистина атмосферата от първо лице, защото тук в България през тези 4 години имаше непрекъснато всякаква медийна манипулация, имаше и руска пропаганда в тази посока. Тук в България е много силно всичко това, но нещо, което наистина можем да разкажем, за да може да го предадем на нашите зрители от това, което се случи. Ако можеш по-конкретно за обстановката на фронта. Първите дни. Как протекоха? Първите дни, по принцип, аз бях рядом с беларуската граница 3 месеца и след това нашата бригада да била направена в Херсонската област. И всеки тази време аз бях на Херсонска област.
След това? Аз съм бил там 7-8 месец. Нямал ни ротации, ни почивките и това морално много силно притеснява. Когато всеки ден видиш едно и също, твоите комрадите умират, на всички кръв, мръс и така нататък. Колко време бяхте на фронта? От цялото, след горе-долу цялата година. Кое беше първото нещо, което се прави, когато започне обстрел? Как да казах преди това, аз ми укривали момичета, които всички войници, укривали на тия в мезета, идвали на позиции, правили окопите и слагали различни въоръжения за обороняването на нашите позиции, нашите градове. Кое е най-трудното в ежедневието на войника? Липсата на сън, напрежението или неизвестността? Най-трудно всеки ден, че това, когато си мислиш, че останеш ли си днес жив. Защото всяка минута може да случи нещо и не ти просто не стана. Как поддържахте връзка с семейството си? Ако можеш по-конкретно. Все пак трябва. За сега моите семейства още са в Украйна. Аз съм в България пресигна годината назад. Преди това не се говорил по български език, ако си чуваш, има някакъв акцент, защото аз съм русифициран българин, бил в руското езичното общество и не знах преди това своят роден език. Говорихте ли си тогава помежду си за бъдещето или мислите само за следващия ден, как ще протече? Не, имам голяма ответственост, аз съм имал семейство, деца, аз съм мислял за бъдещето, на моите децата в тази държавата. Как се възстанови обаче след всичко това, което се случи за 4 години? Не се казах, че съм абсолютно възстановил, но след време всичко минава. Ти си по-малко ще извикна. Какво означава мир за вас днес? Мир за мен днес. Много труден въпрос. По принцип, ако не ви интересно какво си мислим, аз знам, че глобализма не може да бъде спрян, но по принцип аз съм вярвам в борбата. Какво е първото нещо, за което се сещате, когато чуете думата дом? Това за вас е Украйна. Така. Носталгия, не знам какво ще да кажа. Много сумувам за семейството ми. За приятелите, които загинали рядом с мен. Който сега няма тук. Политиката на Русия, как може да я определим спрямо Украйна? Аз мога да кажа, че теста за пропаганда има доста парите. Аз видям и тук на моята етническа родина, че пропаганда е работена. Повече българите вярват в Русия. Как възприемате решенията на руското ръководство, което наистина доведе до тази война? Русия е агресор. Русия е агресор и по принцип войната не започна само в 22-та година. Войната ще започна от 2014 година. Това беше като хибридна война. И след време, 22-та година, те започнали пълномащабното вторжение. Те са беше подготвени. Един труден въпрос, но със сигурност важен, особено за русопитеците, както ги нарича господин Расатев, вчера ни гостуваше тук в предаването. Какво бихте казали лично на Путин, ако имате възможност да се срещате с него? Аз мислям, че нищо не наказвам, ще само убием. Това е не той човек, с кой може да говори или обсъждава нещо. Според вас, разбира ли руското общество какво случва реално на фронта? Руското общество. По принцип, няма никого от руското общество в моето окружението.
Но според вас разбират ли какво се случва наистина в Украйна в момента? Да, да. Как се приема името на Путин сред войниците? Говорите ли за него? Само някакъв лошен смисъл може и да говорим. Но не след час, много рядко. Какво е чувството да воювате в война, която наистина започна с това политическо решение? Още по-конкретно малко. Когато Путин наистина обяви тази война, това бяха политическо решение. Така. Той по принцип прави войната заради войната. Когато рейтинги на президента ще паднат, той прави малката победоносна войната, като това беше с Чечня, Грузия и така нататък. Мислите ли, че тази война можеше да бъде избегната? Избегната? Аз мислям, че само на някакво време да отстранена, но това беше неизбежно. Какво трябва да се промени на политическо ниво, за да настъпи мир? По принцип, само да перемири, защото не искам в това вярват, но на Украина няма шанс да победи. Защото Русия е голяма, те си имат доста човечески ресурси, доста парите, доста оръжие. Украина ще загуби. Да бъде само перемирие и останат териториите, които сега имаме. За съжаляване. Вярвате ли, че един ден ще има наистина диалог между двете страни? Наблюдавахме всичко това, което направи и Тръмп. Опитват да прави наистина да има някакво примирие. Аз си мислям, че Тръмп е безполезен в тези въпрос. Той е популист. Той каже само това, какво хора искат да чуват. Как войниците възприемат думите на световните лидери в сравнение с реалността, която вие виждахте всеки ден на терен? Какво означава терен? На бойните действия. Ако честно не знам какво казват на този въпрос. Може ли следващо? Какво бихте искали хората в Русия да чуят от вас днес? Още пак? Не разбирам. Какво бихте искали хората в Русия да чуят от вас днес? Че те, по принцип, те искат, че Путин да тръгна, но те не могат да говорят, защото те са притеснени. Там няма свободата на думи. Ако те казват нещо, те се веднага да бъдат затворени. И затова на хората е много страшно. И те са не прави нищо. А бездействие прави това, какво ние виждаме днеска. Според вас, кой носи най-голямата отговорност за продължаването на войната в момента? Аз мислим, че и украински президент, и президент от Русия. Защото всяка война, това по принцип е бизнес и те са печелят парите. Действията на Зеленски, как можем да ги определим? Той защити ли народа? Какива по принцип действия? Той прави различни нещата. От това, което вие наблюдате, защото казвате и, че двамата лидери всъщност са виновни в момента. Така. Зеленски каква роля играеше във всичко това? Той по принцип не идва на компромис. Той не иска да свърши война. И Путин пак прави се, не знам кой, и не иска да прави переговорите. Какво научихме за тези 4 години от началото на войната? Много труден въпрос. Аз не знам какъв може да направи тох. Аз мислям, че това е всичко безполезно, защото няма шанс как да победиме. И това още идват и идват.
и някой от нашите президенти, от Украина, от Русия, не може да спри това. Как тази война ще бъде описана в учебниците след години? Като ние виждаме, че агресорска необолшевистка Русия нападна на още други свои съсед, че те има империалистски амбиции. Чувствате ли подкрепата на международната общност или на фронта? Това изглежда наистина далечно. Така, ние имаме доста доброволци от различни страни, и от Латинската Америка, и от Америка, и от европейските държави. Правителство на всички европейски държави да подкрепя Украина. Аз не виждам това. Предполагам, че когато сте в България, това вече колко време? Цялата година. Цялата година тук. Колко е важна информацията, която наистина се дава по медиите за вас? Следите ли какво се говори по света? И наблюдаваме ли тези медийни манипулации, особено подхранени с руското влияние? Руското влияние в България е много голямо, защото доста хора в България вярват в руската пропаганда. И аз това виждам не само в обикновената общественост, аз това още и виждам на дясното движение в България. Доста националистите в България и русофилите. И за мен това е абсурд, защото Русия днес представя като необолшевистската орда, мултикултурна, мултинационална. Те се убиват бялите хора в Украина. Въпреки всичко, Русия ни обяви нас като държава, България, за вражеска. Как ще го коментирате всичко това? Не мога някак да коментира. Не признавам нищо от Русия. Те са могат да казват какво те искат. Руското влияние в България наистина е много силно. През това време имаме тук една посланичка Митрофанова, която също изигра много интересна роля. Вееха се руски знамена по време на празници. Имаме и проруски партии в Народното събрание. В лицето на Възраждане, Меч и Величие, БСП дори, които не осъдиха по никакъв начин агресията в Украина. Така. Какво може да кажем на нашите политици в България, след като знаете всичко това, което се случва там и сте го видяли от първо лице? Да съжалявам, аз не знам какво може да направя с това, защото те са истински вярват в това. Те са, по принцип, българите беше в подобната ситуация, когато Османската империя окупирах България на 500 години. Те са не видят, че сега също да прави Русия с Украина. Какво означава справедливост във време на война? Не знам. Адекватните командири, ако ми говорим за бойни действия. Да. По-малко корупции, които става сега повече и повече. И в това е също голямата проблема в Украина. Промениха ли се мечтите ви, как изглеждат те днес от началото на военните действия в Украина? Повтори по-друго. Това как си представяхте живота в Украина? Имаше ли момент, в който за живота сега или след? Изглеждахте наистина, че може да победите? Аз не знам какво трябва да ще стана, че да можем да победи. В принцип, само ако НАТО да присъедини, защото самостоятелно аз мисля, че Украина не може да победи. Как ще изглежда Украина след края на войната? Аз мислям, че стана, ако честно, че стана още повече корупция. Войници, които пристигнат назад в къщите, те са всички, за съжаляване, травмирани, ПТСР, контузии и става малко по-трудно. От България 5 герои загинаха. Можем ли наистина да определим
политиката на България към военните действия в Украйна като наистина справедливи, защото ние давахме и военна помощ, опитвахме се по всякакъв начин да защитим нашата позиция, въпреки цялата съпротива от чуждопоклонниците, които наблюдаваме тук в нашата страна. Как ще запомните вие войната? Най-ужасното събитие, което се е запомнил, това беше, когато ми правили штурмови действия на една селото в Херсонската област. И кога сме освободили едно селото, аз съм видях зверствата и ужасите, които правили русинските воени. Аз съм видях трупите на децата, на жените. Аз ги видях деца, което беше абсолютно гола и застреляна отзад в главата. Това беше най-ужасно, което се запомнил. Как се присъединихте обаче вие в армията? Аз съм идеен човек, крайно десен човек. Аз съм искал да направя помощ в своето участие в борбата против Русия. Разказ от първо лице на всичко това, което се случваше и продължава да се случва в Украйна и днес. Благодаря за това участие.